We would suggest that your purpose as a country be to set an example for Eastern Europe. Ние бихме казали, че целта ви ще да дадете пример за Източна Европа. That it is possible to live in peace and harmony. Че може да се живее в мир и хармония. With your neighbors and with yourselves. Със своите съседи и със себе си. To be productive and plentiful. Да бъдете производителни, да имате изобилие. To preserve the heritage of your crops and agriculture. Да съхраните оригиналните посеви, зърна, да кажем. To say no to genetically engineered crops. Да кажете не на генетично модифицираните посеви. To grow fruits and vegetables that nourish your bodies. Да отглеждате плодове и зеленчуци, които са хранителни To за вашето тяло. support your local farmers and artisans and craftspeople. Да поддържате хората, които са производители на селскостопанска продукция, занаятчиите и така нататък. To buy products that are healthy and uplifting to your soul. Да купувате продукти, които са здравословни и повдигащи вибрацията ви. To work to change your institutions to become more loving and compassionate. Да работите за това институциите ви да бъдат по-добри, по-състрадателни. To hold your politicians accountable for their behavior. Да държите политиците си отговорни за своето поведение. Not by violent revolution, but by working from within. Не чрез насилствена революция, но като работите вътре в себе си. And perhaps that may involve occasionally some form of outer protest. Да, това може да има и формата на външни протести. To help make people aware of what the problems are and how to Да карате solve. хората да бъдат съзнателни какви са проблемите и как могат да се решат. Of course, there is a lot more we could say on that topic, but we want to accommodate the other questioners. Бихме могли да говорим по-дълго по тази тема, но искаме да се обърнем към следващите въпроси.